Здравейте! В рамките на настоящото видео ще споделя опита си и наблюденията си от участието като изложители в изложение IDEX Истанбул през 2023 година. Бяхме там с софтуер Anosys, предназначен за зъболекари и зъботехници. И нашата цел беше да популяризираме софтуера в Турция, да набележим фирми, с които може да се партнираме, да се запознаем с тях и да привлечем нови клиенти. Също така ще се радвам да споделите в коментари под настоящото видео дали планирате тази година да посетите изложението и дали планирате да сте посетители или изложители с щанд. И сега, без повече увод, споделям опита си и наблюденията от изживяването ни миналата година в Истанбул като изложители. Първото нещо, с което се сблъскваме, е многомилионния град. Затова е много важно да сте набелязали мястото и маршрута от мястото на настаняване до самите изложбени зали. Защото дори приложенията не винаги могат да ви ориентират достатъчно добре. Например, ние се объркахме и първия ден хванахме автобуса в обратната посока. Надявам се това да не се случи с вас. Има достатъчно хора, които може да запитате и те да ви помогнат, като ви опътят. Изложението в Турция е с площ около 50 000 квадратни метра и всяка година на него около 500 изложителя фирми привличат 80 000 посетителя и е място, на което може да свалите часовника относно тенденции в зъботехниката и денталната медицина. Също така да набележите фирми, с които да си партнирате и да изкарате ползотворно няколкото дни на изложението. Обикновено се организира през май месец и тази година също е в началото на май. Като преди да пристъпите към пътуването за изложението, има няколко неща, с които е необходимо да се съобразите като изложители. Щанда е необходимо да го брандирате по начин, по който удовлетворява визията и целите на вашата фирма. Има лице за контакт, което ще ви сътрудничи и ще ви отговори с всички въпроси, които бихте имали относно щанда и относно брандирането на щанда. Също така в рамките на щанда много полезно е да има места за сядане и маси. В случая ние като фирма, която предлага софтуер за управление на зъботехнически лаборатории и за дентални практики, носихме таблети, имахме монитори, така че всеки, който има интерес, може да пробва сам как да работи с софтуера. Детайли по отношение на ценообразуване и повече във връзка с нуждите на конкретен клиент обсъждахме на местата за сядане. Уверете се, че имате до необходимия брой рекламни материали. Също така визитни картички. Решете дали визитните картички са ви хартиени или чрез някакво приложение на телефона ще могат да се сканират и да се изпращат на потенциални клиенти. Нещо, което видях миналата година и ми се стори доста добра идея, е на визитна картичка, която е разпечатана, да има снимка, за да може съответно след време, когато потенциалният клиент или партньор се върне в офиса си, да си спомни с кого е говорил с лицето от визитката. Като изложители на изложение от ранга на IDEX Истанбул е необходимо да сте много прецизни и много точни в подготовката си по време на и участието в изложението. Да сте обучили персонала на щанда, как да взаимодейства с потенциалните клиенти, как да представя вашите продукти, как да говори от името на вашата фирма. Важно е да се запознати всеки, който е участник на щанда, с целите по време на изложението.
колко потребители искате да привлечете, колко потенциални клиенти искате да обучите за вашите продукти и услуги, с колко партньори искате да осъществите контакт. Всичко това е необходимо да бъде описвано от всеки един по-отделно, така че да знаете в края на деня докъде сте стигнали с постигането на целите си и с кои точно клиенти, потенциални или партньори сте осъществили връзка и какво точно сте коментирали. Има много хора, има много събития в рамките на всяко едно изложение. Уверете се, че може да участвате и да се включите в най-актуалните образователни сесии по време на обучението, така че да сте в крак с тенденциите. Също така, бъдете уверени, че облеклото на вашия персонал, вашия екип в рамките на изложението е добро и представя фирмата ви по най-добрия начин. Много полезно е да имате човек, който разбира и говори турски в рамките на изложението. Не всички от посетителите и от останалите изложители говорят английски или пък немски свободно. Турския ще ви бъде много полезен. Ето как изглеждаше нашия щанд по време на изложението миналата година. Надявам се видеото да ви е било полезно и пожелавам успех и запомнете, най-важното на едно изложение е да бъдете открити, да бъдете позитивни и активни, така че да постигнете целите си. До скоро!